Как, защо, по чия вина? Минало свършено. Държавата си е в това положение, а миналото си остава зад гърба ни. Не ни остава нищо друго освен да мислим как да я променим. Можете да съдите за бъдещето на една държава по хората, които растат там. Младите хора, защото много хора надигната глас и гръмко заявиха: той най-лесно да се откажеш, той най-лесно да се махнеш. Направи нещо ти, измисли нещо ти. Предател, платен писач, комунист, атакист, шизофреник. Искате да се борите, за да оправите държавата? Борете се, защото ако Костов, Царят, Доган, Станишев, Бойко и компания не успяха за 26 години да унищожат и откраднат почти всичко, то последствията от техните действия ще се усетят най-силно идните години. Няма светлина в тунела, защото и последната крушка е изгаснала или е на последни издихания. А ако сама не изгасне, Хасан ще си я вземе. Няма да цитирам статистики, доклади и подобни глупости. Защото както изборите, така и демографските статистики са правени в час по трудово, от разни некомпетентни чиновници и агенции, които са с неясно финансиране. Прах в очите. И така. Защо няма да се оправим? Първо, в момента бялата раса преобладава по нашите ширини. До 10 години това няма да е така. Бройката на циганите никой не я знае, дори приблизително. Нали ви е ясно, че никой не е влезнал в Столипиново или някоя друга огромна циганска махала и чинно е започнал да брои: един мангал, два мангала, три мангала. Хвърлят един поглед, почесват се по главата й. Абе, пиши 5000, ебал съм му майката. Пък, че са 20 000, боли ги. Пиши Корибегай, както се вика. Сега идва и логичната мисъл. Циганите се множат като хлебарки, имат по 4 плюс деца и като цяло са издръжливи като хлебарки. Снушават се, раждат, не измират, не напускат държавата. А сега си помислете за българите. Пенсионерите са оставени на произвола на съдбата. Да живееш с 120 лв на месец е сигурен път към бавна смърт. Ако нямат внуци, деца, няколко години и край. Трудовата класа на България, ами горе-долу 25% е пръсната някъде по света. И най-накрая, но най-важното перо от расата – младите хора. Тук вече на всеки нормален човек му е ясно за какво иде реч. Когато до 30 годишен се опитваш да се адаптираш, да си намериш постоянна работа и жилище, не остава много време за семейство, да не говорим за дете. И така, докато един мъж и една жена се трепат като кучета за да оцелеят, то вече бай Мангал и жена му имат 5 дечурлига. И така, бавничко и сигурно, всеки един ден един пенсионер умира, един човек заминава да живее някъде другаде, а едно момче и момиче се чудят дали тоя месец ще им останат пари, примерно за да отидат на вечеря някъде. В същото време, днес са се родили 5 циганчета и са пристигнали 10 човека от Афганистан. И когато този ден започне да се повтаря дълго време, промяната е факт. Затова, нека никой не се съмнява, че след 10 години, българите ще бъдат малцинство в собствената си държава. Няма да отнеме 30 години, както ви казват, въпрос на най-проста сметка е. И ако циганите не успеят да затрият това, то кандидати за титлата "Аз съм последният" са децата на демокрацията. Родените след 1989 година, които с всяка изминала година задминават по простотия, идиотщина и дебилщина, всички преди себе си. Тъкмо когато си мислиш, че по-зле няма накъде, се появява някой 13 годишен, който ти разправя, че Кирил и Методий е един човек, Левски е отбор от Подуене, а Холандия е столица на Белгия. И така, тези хора трябва някой ден да бъдат основата на обществото. Това са тези хора, които би трябвало да оперират сърцето ви, да строят сгради, да управляват финансите ви, да ви вадят зъбите и да ви превозват. В никакъв случай не слагам всички тях под общ знаменател, но няма да сгреша ако кажа, че 9 от 10 са абсолютно неадекватни човешки същества. Влезнете в някой университет. Половината от групата още ще спи от тях, изморена от предишната вечер. В другата половина ще забележите няколко души, които спят на бюрото, няколко, които не знаят какво правят там, още няколко, които си цъкат из телефоните и може би един или двама, които наистина слушат и се учат.
Силно вероятно е и преподавателят да е махмурлия. Да си учител днешно време е като да се опиташ да засадиш зеленчуци в градина обитавана от 3 прасета, 2 картици и 1 магаре. И един път годишно да минава торнадо и така, в тези палави лекции се обучава бъдещата работна класа на България. Защото само който не е влизал в университет, само той не знае за какво иде реч. Те горките хора не знаят какви предмети имат и какво точно учат. И понеже системата е много палава, стига да се нагазиш на учителя или да му бутнеш 50 лв. О чудо! Вече си дипломиран адвокат, архитект, лекар, зъболекар, финансист. Книжка за управление на МПС може да си купиш, дори без да се качиш в колата. И така идва денят, в който дипломираните започват да си търсят работа. И си намират. И това е денят, в който идва бруталният сблъсък с реалността. Докато вас ви съдят за някоя простотия, адвокатът ви малко е изпуснал тая лекция, където се е разправило за случай като вашия, губите делото, поради некомпетентност. Строите си къща, архитектът ви е преписал въпроса за това кое, къде и как се слага, за да има равновесие и стабилна основа. Чуква ви леко земетресение, покривът се срутва на главата ви, убива вас и жена ви. Оперират ви от тромб. Докторчето е син на министъра, когато са учили за вени и артерии е бил на почивка в Гърция. Кълца ви където не трябва, умирате. Изкарали сте пари и искате да ги инвестирате. Отивате в прекрасната банка, омотават ви главата с безумни лихви и обещания и след 3 седмици ви звънят, че парите малко ги няма. Човекът, който ви управлява парите, се появил в университета 10 пъти общо. Работи в банката, понеже братовчетка му е управител. Нямате пари вече и духате супата. Возите се в рейс, такси. Там вече трябва да се кръстите, защото шанса да попаднете на водач, който няма психични отклонения, е много малък. И така, бавно, ако ГЕРБ, ДПС, БСП, циганите и наводненията не приключат държавата, то прекрасната младеж, която расте там, ще го направи. В ФАЦЕБОК просперират групи и личности, които се присмиват на простотията. Влезнете да видите постовете на Спиндерман, на Мотикаря и на още много други. Там можете да се посмеете, а накрая и да се разревете. Защото преди време можеше да си тъпи, никой да не знае. Но, откакто има ФАЦЕБОК, простотията ти може да стане известна. Това е бъдещето на България, млади момичета, които по цял ден се чудят как да си снимат газа и циците, как да съберат пари за силикон и как да впечатлят някой. Чудят се къде е тоя балък, дето ще ги вози в Мерцедес и ще им дава парички. Момчетата, наркомани, алкохолици, мамини синчета. Единственото, което има значение, е да си поне 90 кг свиня. Нали, за респект към останалите свини. Парадират с неща, които не са техни, харчат пари, които не са техни, карат коли, които никога не биха могли да си купят сами. И се изтъкват, и се комплексират, и си вярват, че са нещо особено. Циркът е пълен. Пак казвам, не всички са така, да ги кажем 8 от 10. Затова нека никой не си мисли, че ще се оправи България. Закривайте я.